Какво мислите за Вага Малала за ново име? Звучи опино. Може би Вагелия? Що си смееш името отново? Поне наред Ваги. Понеже Адам ми даде това име и е унизително. Чудно да сякаш трябва да си даме, но знаеш. А Ваги съм? Може би трябва да махнеш Ваг частта в имената. Опитвам се, окей? Всички слушайте! Репортери, грешници, приятели, имам съобщение, което да предам сега. Това е Хазбин хотел. Ние не убиваме ангели тук. За това всеки, който не е тук, за да бъде изкупен, моля, напуснете сега. Това ли е? До голяма степен да, това е. Всички сте допили грешна представа. Хазбин хотел е място на мир. Но аз вярвам във всеки грешник. Всички може да се променят и да бъдат изкупени, и да спечелите по вашия начин за по-добър живот. Така че ако вярвате в нашата мечта, тогава заповядайте да останете. Никой от тези хора не са си платили сметката.